На мене баба ми не ми е учила така и аз не да, като химикалка го държат. Но там в интернет, като влезете и ще видите как става. Испанките, португалките, италианките, рускини някои плетат така по този начин. Но то е едно и също всъщност. По различен начин си държат куката, но всъщност плетат едно и също. Сега колко останаха? За мен няма. Докато плетем, вие стойте навън. Не за да искам въздух. Излезете навън. Искам въздух. Я събера. Кой няма още картонч? Аз нямам. Значи аз показах на моята внучка по този начин, нали? Показах и да плете синдрилче. И аз му дадах. Тънка и тук или с дебела е по-добре? Имаме тънки и дебели. Сега с по-дебелата е по-добре. По-дебелата, добре. Сега, какво ли да показвам? Да, тази е дебела. Значи най-напред си хващате конеца и така на пръста навивате. Е така едно, правите си едно кръгче. Да, изваждаш го от пръста, пъхаш вътре, е така, да излезе. И това ми е първата бримка. Да. Е, това ни е първата бримка. Разбрахте ли как става? Тя е извън муката. Гледайте сега. Виж сега. Ти повтаряй след мене. Повтаряйте след мене. Хващам го е така. Виж. Хващам го така на пръста. Навивам така. Да ми се получи едно кръгче. Изваждам го. Ти си с лявата ръка. Трябва сама да се научиш. Опитай с дясната. Не, те сами трябва да си го нагасят на тях, как ще е удобно. Да, тя с лявата ръка. Ето така на пръсто слагаш, навиваш, изваждаш и този конец го изваждаш, за да си направиш първата кука. Бебе, какво стана и сега да ги оправя? Хубаво, смело. И като искаш си го хващаш. И двата трябва. Само да се хващаш. И дърпаш. Колкото по-разхлабено ще е по-добре. И сега. Толкова е максимално да е разхлабено, защото ако го разхлабиш повече, виж какви големи ще стават. И тук с тези два пръста си я държиш. И сега. Трябва да се държат двата края. Съм направила с тези двата пръста. Тук я хвърли. С тези двете пръщчета тук хвърли. Ето където. Тя пак си отпусна. Нави го на пръста. Да, така. Стига толкова. И сега, този пръст, виж на мен как ми стърчи. Виж как стои така. Хващаш конеца, значи нека да ти стои тук. Получи ли ти се? Хващаш го конеца с... Затягай го. Не трябва да е толкова стегнато, да е точно и тук го навиваш. Ето моето как става. Толкова по-трудно се... Показвам моето. Хващам конеца, ама по-дълго. Оставям си повечето, виж. 9, 10. И ето ми ги виж как ми се виждат бримките хубаво. Перфектни. Затова трябва да се научите първо да работите с двете ръце, за да ви се получават две хубави бримки. И сега, ако това се е скъсало, нищо. Ако искам... Така ли трябва да стане? С хакер следим. Виж, погледни ги моите. Виж, всяка бримка, виждаш ли, всяка бримка се вижда. Моите са много малки. Да, ето виж, това е бримка. Това е бримка. Това е бримка. Те се виждат, няма да ги... Просто се го хващаш и го хващаш. Разбрахте ли как става? Значи с лявата ръка, ето с тази ръка, хващам преждата. Тук да ми е, ето тук ми идва от иглата преждата, хващам я така и на този пръст си навивам от преждата. Да. Тук това трябва да ти е нагоре, защото с това е това кукичка, затова се казва кукичка, защото ще плетеме с него. И сега започваме да плетеме първата бримка. С тази, нали, ръката ми, с нея си контролирам иглата. Пъхам под конеца отдолу. Кой конец? С този дет ще плета. Значи... Тук. Виж какво правиш. Значи тук трябва да контролираш дясната ръка, движи куката. И така правиш. Пъхам отдолу под конеца, за да си хвана конеца, затова се казва кука, за да го хвана на куката. И трябва да го прекарам през тази дупка.
Разбрахте ли как става? Виж. Ето ми, така трябва да се натие пръста и всъщност с тези двата пръста се държат. Значи, ето виж ти точно така трябва, това е позицията. Значи тук на Вито, тук държиш с тези двата пръста, Чакай. да, ето виж. Ще спя. И почваш да едно и също правиш. После да се го разпределиш, да го направиш на... Движиш пръста и куката, виждаш? Пак пъхам и свадим. Аз го разбрах. Браво, помогни на другите момичета. Сега ще покажа на тези момичета. Да го хвана. Ама в същото време ти както си навил, ма ти не си го навил хубаво. Значи всъщност за това навивам на то.